Аз, че имам много доколкото знам, данни. Тя по всички въпроси има притеснения. Не знам какво конкретно има предвид. Доклада е обективен, много добър доклад. Мисля, че това въпрос, който беше задан към премиер, беше като въпрос за секретарката на премиера, а не за министър-председателя на държавата. Никой не казва, че в държавата няма проблеми. Никой никога не е казвал. Има такива, които се решават в момента, които изостават с решаването, има такива, които вече сме решили, имаме резултати. И това е смисъл на този закон, да сложи на картата, всъщност на хартия цялата карта на проблемите и от тук нататък да действаме. Мисля, че ние никога не сме замазвали проблемите тогава, когато ги имаме. Какви мерки се препоръчват в този доклад за национална сигурност, които ни чухме? Ами той е много голям. Той е почти 300 страници. В момента не мога да ви ги изброя, защото той покрива на практика всички обществени сфери, но мерките съвпадат и с тези, които ние сме планирали в програмата и в отделните планове на отделните ресорни министерства. Ако е не най-слабото място, можете ли някакъв извод да изведете? Не, така не мога да кажа и то няма смисъл да ги, да ги подреждаме в крайна сметка един по един. Важно е във всяка една от тези сфери да се види къде са все още слабостите. Да речеме в социалната сфера, ако изостава нивото на доходите, това се отразява и на криминогенната обстановка, отразява се и на финансите, отразява се и на бизнеса. Тоест, това е изведено като един от изводите. Да, има такъв подход при анализа, който се прави. Мисля, че това е един от добрите доклади, защото последните години от 2009 насам това е процесът на изработване на такъв доклад, годишен доклад, протече трудно и бавно, защото се правеше за първи път. Искам да кажа, че преди 2009 година в този си мащаб и обхват такъв доклад не беше правен. Това е документ за състоянието на нацията всъщност.